Когато разговаряме с автор от вашето равнище, няма как да говорим само за текста, трябва да отчетем и паратекстовете около книгите, както и контекста. В предговор на романа Амазонката на Варое споделяте, че искате да оставите книгата да изгради самостоятелна биография вън от биографията на автора и. Така че ми се ще първия въпрос да бъде свързан с това. Успя ли книгата да се еманципира от богатата биография на автора си? Тя не само се еманципира, ми изрита автора от командния пулт. Просто потече сама някак си. Приятелих се с героите, някои от които бяха залегнали още в първообраза сценария, написан преди 20 години, който не можа да се осъществи. И естествено имаше след толкова години и поради спецификата на жанра обрасване с допълнителни герои, някои по-главни, други по-епизодични. Но така или иначе основната носеща група герои направо се движеше пред мен. А това не напомня ли на някои от знаковите ситуации в българската литература, да речем с Байгани от Алеко Константинов, където също героите имат и самостоятелно битие вън от това, което им е дал автора в книгата, и не залага ли по специфичен начин също на хумора тази ваша книга? Така както го прави Алеко. И Алеко има гениално раздвижване на реални късове от действителността. Така че неговия герой е колкото авторски създаден, толкова и реален. Живота е пълен с неговите прототипове. И при това положение той и измисля, и благодарение на въображението си успява да създаде така пълнокръвен литературен образ. Докато при мен е всичко измислено. Всичко измислено, обаче на базата на изключително дълги и мъчителни даже усилия да се проучи всичко възможно за епохата на 8 век. Включи от това как са се хранили, как са се обличали и до това, доколкото хрониките позволяват, тъй като цялата ни история е от гръцки източници, т.е. записвали са ни историята хора, които не ни обичат. И аз се мъчех да открия това, което е оставило само следа в хрониките, тъй като доброто, колкото и да го правиш на лошо, винаги има химическо присъствие. В времена, в които публиката е като че ли изкушена от патриотическия патос, може ли книгата ви да бъде оценена при положение, че тя облежда националния генезис или поне народността на българите в Балканите, чисто иронически? Аз имам един термин, който се старая да спазвам като писател, наричам го топла ирония. Това е ирония, която няма нищо общо с сарказма, тя е по-скоро до обективизираното око, до подчиненото на стремежа към истина виждане. Естествено, никога няма да знаем точно кое и как е било, но аз си представих колко много смях са създавали недоразуменията между отделните входящи елементи в българския етнос. И разбира се, имало и вражди, и какви ли не неща, но аз го разгледах от към неговата смешна страна. Защо като че ли към настоящия момент българите не сме способни да диалогизираме така с другите около себе си, било то етническите други, било то бежанците от Африка или Азия? Най-пред, въпреки че не сме никак най-малката държава в Европа, ние сме били периодически лишавани от собствения етнически обем. И благодарение на това народа ни е съхранил известно чувство на клаустрофобия и може би по-скоро е признак на борба за собственото пространство, отколкото да е ксенофобия. Аз така го считам, но естествено е, че разноплеменните истории продължават. При положение, че имало тюрки и славяни, ние сега сме доста славянизирани, естествено, че имаме с чуждоязични от източен происход някои така несъвпадащи куплунги, несъвпадащи контакти.
понеже ви изкушават исторически отдалечените от съвремието периоди и умеете да подхождате художествено към тях, мислили сте да се обърнете към сюжетите, свързани с присъствието, робството или владичеството, както и да означим този период от 14 до 19 век? Нека да си представим, като вземем случая за тия мутри примитиви, които пребиха момче и момиче на околовръстния път край София, за което всички сега мислим, и нека да го умножим хиляди пъти и да го разпрострем върху територията на тогавашна България. Имало е неосъществена държавност, мържелива държавност, която е позволявала на рекета и престъпната наглост да властват, да нападат, да опожаряват села и така нататък. Тоест, то е смесено. Понякога предполагам, че и турци са страдали от нашествия на племени или каквито било, които съвсем свободно се движили в Турската империя. Но замяната, значи, не може да има замяна на думата робство с каквото и да било, да бъде тя напълно изключена. Тя може да бъде комбинирана с други наименования, но комбинирана, за да има научна пълнота. Това е. Махането на терминология, вкоренена в гена на българина, е според мен неправило. А като че ли авторите в възрожденската и новата българска литература също показват умението да разглежда този период понякога и през усмивката, като се сетим за Любен Каравелов и Иван Вазов, примерно, в някои от текстовете си? Ами при Софрони, въпреки че страдания има толкова много смях и така и писателно въображение, искам да кажа игра на писателя, което нека да спра до тук. В крайна сметка във всички епохи, когато след като един народ е достигнал до днешния ден, и е запазил името си и принадлежността си към своето минало, е добре да се знае, че живял е през цялото ред, обичали са се хората, създавали са приятелства, топлина, страдали са заедно, което представлява до известна степен лек срещу страданията. Така че животът винаги е текъл и не трябва да забравяме и това нещо.